В деня на Ботев, хиляди гости от България и чужбина се събраха край Казанлък за пресъздаване на традиционния обичай Розобер. Бяха представени царица Роза, нейните подгласнички, както и фолклорна програма. Присъстваха служебните министри Галин Цоков на образованието и Евтим Милошев на туризма, както и заместник министъра на земеделието и храните, доцент Диан Стратев. Присъстваха много гости от дипломатическия корпус, кметове на общини, както и археологът професор Николай Овчаров.